Добро утро! Здравейте! Може би да изчакаме още една минутка, тъй като към вчерашна дата мисля, че над 200 души са се регистрирали за събитието. Към момента сме вече 163 души. Мисля, че нямате нищо против да изчакаме една минута преди да започнем. Първо да ви се представя. Аз се казвам Виршиния Цанкова и съм главния секретар на НАЦИТ и с голямо удоволствие и вълнение ще ви представя платформата за сътрудничество между висшите училища, изследователските организации и бизнеса, като ще започнем, може би нашата онлайн среща ще продължи към час и 20 минути, тъй като в рамките на 1 час първоначално ще ви представя платформата и въобще за проекта, как сме го направили и какво включва основните неща, след което моята колежка ще продължи с обучението, как да се регистрирате, като много от колегите вече са се регистрирали благодарение на писмото и кореспонденцията, която имаме с вас и доброто сътрудничество. И накрая ще направим отговор на въпросите, които може да задавате, като в чат може също да пишете, но имаме и въпроси, специално разделче въпроси, на които ние внимателно ще ги следим и също ви предлагам, за да сме оперативни, по време на слайдовете, ако видя някои от въпросите, на които още от тогава може да отговорим. Това е нашата традиционна комуникация с вас. С много от вас се познаваме, за което отново се радвам, че ще продължим нашето сътрудничество и по отношение на тази платформа. С други, тъй като ви виждам имената, в които ми казвате здравейте, така че много се радвам, че продължаваме нашето сътрудничество и по отношение на тази платформа. Така, вече сме 175 души. Също бих искала да ви спомена, че няма да ви давам думата. Може би после пак ще си направим онлайн обучение, пак ще се виждаме. Така че ще ви помоля, ако имате въпроси, в раздел въпроси да можете да пишете и ние съответно ще се стремим да ви отговорим. И така, тази платформа, която е за сътрудничество между висшите училища, изследователските организации и бизнеса, я направихме благодарение на финансирането и благодарение на активното участие на програма Научни изследвания, иновации и дигитализация за интелигентна трансформация 2021-2027 година. Всъщност, това е основополагащата платформа, върху която управляващия орган на програмата ще може да продължи да финансира, след малко ще стане дума, ще може да продължи да финансира малките и средни предприятия и най-вече в частта научно-изследователски иновационни услуги. Затова ние заедно и съвместно с вас трябва да си свършим работата за следното. Основната цел на платформата е всъщност изграждане на пълна информация от наша и ваша страна, тъй като аз винаги съм казвала, че сме заедно в работата, както по отношение на всички регистри, така и по отношение на тази платформа, да направим пълна информация за услугите, които вие, висшите училища и научните организации, считате, че бихте могли да предоставите на малките и средни предприятия. И малките и средни предприятия по този начин всъщност ние ще изградиме и още повече ще надградиме добра връзка между научните организации, висшите училища също са такива, между научните организации и бизнеса в частта малките и средни предприятия
просто да могат да се възползват от всичко това, което Вие сте направили и което Вие предлагате като услуги. Накрая ще стане дума точно по какъв начин ще може да се възползвате. И така, по отношение на платформата, всъщност управляващия орган на програмата ни извикаха и ние сме ведомството, съвсем така кратко ще ви разкажа, ние сме ведомството, което направи платформата, защото основата на тази платформа е регистър за научната дейност. Сега вече като ни излезе и наредбата, вече ще се казва и регистър за научно-изследователската дейност, поради факта, че се прие от месец април тази година новия закон за насърчаване на научно-изследователската дейност и иновациите, който отмени старият ЗННИ. И в момента всъщност сме в етап на утвърждаване от страна на министъра на образованието и науката на наредба, която също ще бъде качена за обществено обсъждане. И какво се случи? Основата за тази платформа е регистър за научната дейност. Още от сега бих искала, изключително е важно това да се знае, когато правим промяна в структурата на едно висше училище или научна организация, винаги промяната ще бъде в регистъра за научната дейност. Колегите оторизирани представители, голяма част от вас сте и такива в регистъра, правите промяна в този регистър и ние автоматично се отразява промяната и на платформата. Както знаете, нашата установена практика вече от 6, 7, 8 години е на едно място се вкарва информацията и тя се разпределя по всичките ни регистри и бази данни. Затова тази платформа сме направили именно чрез надграждане на регистъра за научната дейност и портала за отворена наука, за да може това, което е като номенклатури и като данни в тези бази данни, автоматично да ги използваме. На въпроса здравейте от Икономическия университет Варна, здравейте госпожо Милева, ще има ли възможност презентацията да бъде изпратена по имейл след приключване на събитието, тъй като ще се наложи да вляза в час по-късно? Да, разбира се, нашата традиция, когато приключи, ще ви изпратиме презентациите на мейлите на колегите, които сте се регистрирали в момента. Да имате предвид. Моля? Да, също и в YouTube канала ще качим. Да, само преди това бих искала нещо да погледна. Така. Сега, на платформата, както виждате, на платформата е необходимо да се регистрират висшите училища, научните организации, центровете за върхови постижения, центровете за компетенции, цифровите информационни хъбове, СНИРТ на София Тех Парк, както и други звена в регионалната екосистема на научно-изследователската и развойна дейност. Имаме предвид другите научни организации. Тъй като внимателно бих искала да споделя, че с колегите от управляващия орган на програмата на ПНИДИТ сме в изключително добро сътрудничество. Направихме така, че платформата, която ви представяме в момента, да е абсолютно обвързана с критериите, по които малките и средни предприятия ще могат да кандидатстват, по които ще могат да получават услуги от вас и съответно как после ще става отчитането и резултатите по тези услуги. Поради тази причина е важно вие в критериите, които са на сайта и на управляващият орган и които сме ви ги пуснали и в писмото, което ви изпратихме, внимателно да прочетете какви са. И това също е важно и по отношение на услугите, които вие може да представите и съответно как ще ги представим. Така, както казах,
Да, също на въпрос: здравейте, има ли краен срок за регистриране предвид на това, че някои от нас ще им трябват пълномощни? Категорично няма такъв срок за регистриране, но бих искала да кажа следното. До утре, 31 октомври, е срока, в който са пуснати критериите за кандидатстване на малките и средни предприятия, са пуснати за обществено обсъждане. До утре е срока, в който Вие може да представяте бележки и становища, и то не към нас, а към управляващият орган, като имате време да ги, как да кажа, още един ден да прочетете критериите, или ако имате някакви въпроси по същество, трябва да ги отправяте към управляващият орган. При нас по платформата ние осигуряваме техническата обезпеченост на платформата, т.е. вашата регистрация, съответно услугите да бъдат видими, да бъдат в структуриран формат, както сме го направили, след малко ще ви покажем, като моята колежка направи регистрация на една услуга, за да може всички да бъдем спокойни, че ще може да се справи с попълване на данните за една услуга. Преди това, съответно, ще направим регистрация на администратор на всяко висше училище и научна организация, което е задължително изискване. И мисля, че много от колегите, тъй като работиме заедно с вас от много години, сме направили вече традиция как да осъществяваме и по какъв начин се осъществява регистрацията, така че няма нещо, кой знае какво ново. Новото е начина, по който ще предоставим услугите. Както става ясно, регистрацията в платформата е безплатна и услугите в самата платформа сме ги абсолютно структурирали систематизирано. Веднага, и съм сигурна, че ще ми зададете този въпрос, когато нашите услуги са в много по-голям обем и за това сме се погрижили, след малко ще ви покажем, вие може да представите в платформата, освен в основната част, да представите и Word-овски файл, в който малкото и средно предприятие спокойно ще може да се запознае в пълнота с описанието на една услуга и какво предлагате по услугата. Така, кой може да се регистрира? Към днешна дата ние ще се регистрираме заедно с вас, не случайно го казвам по този начин, тъй като първата ни стъпка, когато пуснем платформата, а платформата, моля да имате предвид, че ще бъде в продукционна среда от днес, т.е. от утре, 31 октомври, ние ще можем да действаме по въвеждане на информацията като такава. Имаме достатъчно време, но моля да имате предвид, че е хубаво, когато критериите бъдат одобрени, говоря критериите за кандидатстване на малките и средни предприятия, когато критериите бъдат одобрени от управляващият орган, а това може би ще стане към края на месец ноември, през това време, т.е. през месец ноември, е хубаво ние да си попълваме услугите, за да може малките и средни предприятия да се ориентират кои услуги, съответно от кои доставчици да могат да бъдат ползвани. Тъй като има услуги, които са еднакви и се предлагат от няколко доставчика, например от институт към Българска академия на науките и съответно от висше училище. И малкото и средно предприятие може да прецени коя услуга и от кой доставчик да я ползва. Поради тази причина е хубаво ние сега, като пуснем в продукционна среда,
да започнем да си попълваме данните. Какво означава това? Доставчици на научно-изследователски услуги сме написали след одобрение от НАЦИТ. Тоест, когато администратор, тъй като всяка научна организация трябва да определи само един администратор за себе си, който ще предоставя, така сме направили платформата, който ще предоставя права на лицата за контакт, които ще отговарят за съответната услуга в съответната научна организация. Затова първата ни стъпка е да се регистрира администратора, а той ще се регистрира след одобрение от НАЦИТ. Създали сме необходимата организация в дирекцията, при която ние веднага ще ви одобриме. Единственият тънък момент е следния. Ако съответно, например, на една научна организация не е директора, който иска да работи в платформата, тъй като вече имаме няколко такива запитвания, когато не е директора, ние сме представили при регистрацията проект на пълномощно, който проект на пълномощно, той е абсолютно в готов вариант. Единственото нещо, което трябва да се направи, е да се напишат имената на лицето, което ще бъде администратор, директора или съответно ректора или упълномощено от него лице, да се подпише. Не е необходимо и печат върху това пълномощно. Тук целта е ние и вие да бъдем спокойни, че този човек е администратор за платформата, тъй като в крайна сметка накрая ще си говорим за пари и за финансови средства, които се разпределят към малки и средни предприятия, съответно те ще ви заплащат услугите като такива. Затова е необходимо да има яснота по отношение на това кой е администратора. Администратора ще бъде човека, който ще дава права на лицата за контакт за съответната услуга. Говорили сме и с управляващият орган и това е и тяхното мнение и предложение. Поради тази причина сме разработили по този начин платформата. Всяка услуга, тъй като имаме научни организации, които имат N на брой услуги, което е похвално и е много хубаво. За всяка услуга може да има едно или повече от едно лице за контакт. И целта е малкото и средно предприятие, когато реши, че му трябва такава услуга от вас, той директно да се обърне към лицето за контакт. Затова ние ще сложим съответните телефони и имейли, именно да създадем изключително важната и пряка връзка между малкото и средно предприятие и именно човека или лицата за контакт, които могат, малкото и средно предприятие да се свържи с тях, съответно той директно да предостави услугата, така че да може малкото и средно предприятие да си подаде своето проектно предложение, като знае, че именно този доставчик на услуга ще му свърши работа. Много лесно ще бъде. След малко моята колежка Маги ще ви покаже как администратор се регистрира и съответно администратора във вътрешната част ще даде права за съответните лица за контакт. Няма ограничение в лицата за контакт. Препоръчваме, тъй като така сме говорили с управляващия орган на ПНИДИТ, препоръчваме за всяка услуга да има определено лице за контакт. Едно лице за контакт, разбира се, може да бъде лице за контакт за няколко услуги. Това, разбира се, няма ограничение. На въпрос на Мариана Димитрова, можете ли да ни кажете какво е наименованието на наредбата, за да може да я проследим на сайта за обществени консултации? По-лесно. Това не е наредбата, това са критериите,
които моля да погледнете в писмото, което сме ви изпратили преди седмица и половина. Сме ви посочили линка към критериите, които управляващият орган е пуснал. Отделно Христо, колегата ни, ако има възможност да в чата да пусне Христо от Нидит, ако има възможност в чата да пусне линка, ако не, просто в писмото на сайта, буквално на сайта на управляващият орган може да намерите критериите за кандидатстване. Така, Мария Юнакова пише: здравейте, може ли да бъде удължен срока за обществено обсъждане на схемата за малки и средни предприятия? Да ви кажа, този въпрос не е към нас, защото ние не сме компетентни. Благодаря. Много благодаря, госпожо Мирон, че пуснахте условията. Не сме ние компетентни, но тези срокове са определени по принцип по закон. Ясно и точно е какви са сроковете за обществено обсъждане и съответно управляващият орган е преценил, че и от гледна точка на изпълнение на програмата като такава е преценил, че това ще бъде срока. Така че моля да го имате предвид, ако може да си видите критериите, които са пуснати за обществено обсъждане. Мисля, че колегите от управляващия орган изключително добре са се справили с критериите и не би трябвало да имате проблемите, да има, как да кажа, допълнителни предложения към тях, по простата причина, че те са абсолютно ясни и спокойно ще могат малките и средни предприятия да кандидатстват за вашите услуги. Нашата задача с вас в момента е да си направим така, че услугите да бъдат видими в рамките на един месец. Защо? Моля да имате предвид, че нашия проект е до юли другата година. Но ние успяхме с изключително, да не кажа свръхусилие, за няколко месеца да се справиме и с софтуерната разработка, благодарение на опита и практиката, които имаме с многото други 15 регистри и бази данни, защото ако не бяхме се справили по този начин, нямаше да могат да тръгнат услугите за малки и средни предприятия и щеше да има и съвсем по-голямо забавяне по отношение въобще на изпълнение на програмата. Тъй като считаме, че това е от изключителна важност, затова голямата ми молба към вас е просто съвместно да направим усилия през месец ноември, така че да може да си попълним услугите. Разбира се, портала е отворен. Платформата винаги ще бъде отворена. Когато имате нови услуги или когато, естествено, че ще имаме случаи, в които няма да може за един месец да се справим, особено тези научни организации, които имат много услуги. Но въпрос на организация и на контактни лица, които ще вкарват информацията, да направим така, че тези услуги да бъдат видими, когато критериите бъдат приети и когато бъде пуснат този кол от страна на управляващия орган по отношение на малките и средни предприятия. Да може те абсолютно от на едно място да се запознаят с услугите, които предлагате. Също моля да имате предвид, че през платформата ще се подава информацията, за да може и съответно резултатите в последствие ще се отчитат също през платформата и ще се издава сертификат за свършена работа. Ние сме го одобрили взаимно този сертификат с управляващият орган. Той ще бъде в готов вариант, в PDF. При натискане на копчето ще се генерира и вие ще го получавате сертификат. Както става ясно, просто платформата сме направили възможно user-friendly, за да може да си попълниме бързо услугите и да става възможност те постоянно да се добавят. Ако има услуги, които няма да бъдат актуални, съответно ще ги деактивираме. Тоест, платформата
Не е само за един месец, не е само за една година, тя винаги ще се обновява, защото в последствие не се знае и такава е и целта и на управляващия орган през годините, докато е и тази програма, говориме 27-ма, пък вече с изпълнението до 29-та година, така да се получи, че да може платформата да е основата за всякакви проекти, които ще могат да се финансират от страна на управляващият орган. Важно е по отношение на доставчиците на научни и иновативни услуги. Както виждате, имаме всички научни организации, които са с публично финансиране. Те могат да представят такива услуги и такива услуги ще бъдат финансирани от страна на управляващия орган. Също всички висши училища в Република България, всички висши училища, не случайно подчертавам, говорим както за държавни, така и за частни такива. Съответно, научните инфраструктури, които са включени в Националната пътна карта за научни изследвания и които са вписани в регистъра за научната дейност. Веднага казвам, ако една научна организация, също научните инфраструктури се вписват служебно от Министерство на образованието и науката, тъй като те са именно в Националната пътна карта и са ясно и точно определени. Някоя научна организация, която не е вписана, тя няма как да се появи на платформата, ако не бъде вписана в регистъра за научно-изследователската дейност. Затова още веднъж подчертавам, нека да видим дали са ни актуални данните за висши училища, факултети, научни организации в регистъра за научната дейност, защото оттам, още веднъж подчертавам, автоматично се показва информацията на тази платформа. По отношение на регистрацията, както стана ясно, ние ще одобриме, вие подавате администратор, прилагате пълномощното, което е обикновено, не трябва да е нотариално заверено, само подпис от директора, прилагате и ние ви одобряваме. Ако директор иска да работи, просто прилага копия от заповед, че той е директор на съответната научна организация. По отношение на малките, микро-малки и средни предприятия, тяхната регистрация ще бъде свободна. Съответно, мисля, че управляващия орган предвижда над 3000 малки и средни предприятия да се възползват от възможността да ползват вашите услуги. Затова не случайно сме направили регистрацията да е свободна. Управляващият орган, съответно и ние, ще направим всичко възможно да запознаем малките и средни предприятия с тази възможност на едно място те да видят всички услуги, които ние с вас ще публикуваме на платформата и съответно да видят условията и критериите, по които да кандидатстват, съответно после да се извърши отчитането и получаването на сертификата. Вили Мачарова ни пита, тъй като се познаваме отдавна с нея. Здравей, Вили! Центровете за върхови постижения имат много партньори. Кой ще отговаря за тях? Значи, има си център за върхови постижения, който си е, как да кажа, центъра е съответната научна организация. Тя е инфраструктура. Да. Имаме научни инфраструктури, които са включени в Националната пътна карта. И съответната научна инфраструктура ще отговаря. Значи, когато говориме по същество, както казах и в самото начало, ние отговаряме за техническата обезпеченост, по същество за малките и средни предприятия и за самите услуги.
научите организации каква услуга могат да представят на малките и средни предприятия, може да се обръщате към управляващият орган. Виждате услугите, които могат да се предлагат чрез платформата. Няма да ги чета изрично. Както стана ясно, ние ще ви пратим и презентацията. Ами, госпожо Миленкова, управляващият орган е на програмата, която ви споменах преди малко, научни изследвания, иновации, дигитализация за интелигентна трансформация. Управляващият орган е главна дирекция към Министерство на икономиката и иновациите, която е управляващ орган на тази програма. Ето ги, това са услугите, които можете да бъдат качени и е хубаво да бъдат качени на платформата, за да могат малките и средни предприятия да се възползват. И тук целта е именно научно-изследователски услуги, които могат да подпомогнат бизнеса, било за въвеждане на нови продукти, било за някакви нови процеси, които искат, или усъвършенстване на такива, или услуги, с които могат да си решат технологичните проблеми. Съответно и най-вече лабораторните комплекси. Също сега знам, ние сме говорили с многото научни организации, че имате нови лабораторни комплекси, имате уникално научно оборудване, което оборудване може спокойно да бъде предложено под формата на услуга, от която МСП-тата да се възползват. Това е последния слайд, на който бих искал да ви обърна внимание, за да минем точно към практическо обучение. Не случайно решихме да ви направим ето тези стъпки, за да може да се ориентирате по отношение на това как едно малко и средно предприятие ще може да кандидатства, отново казвам, когато се пусне съответно така наречената ваучерна схема. Това е фиксирана схема с точно определена сума за услуга. Затова е важно да си прочетете критериите, за да можете малкото и средно предприятие да се възползва точно от услугата и вие да я опишете по начина, по който да стане ясно услугата, малкото и средно предприятие да кандидатства и вие да я предложите. И така, първата стъпка, имаме избор на изпълнител на услуга, която е вписана в платформата. Тоест, вие, малкото и средно предприятие, трябва да избере един от вас като доставчик на услугата. Ние сме направили за целите на малкото и средно предприятие по ключови думи да се възползва от това как да търси и съответно да му се появят всички услуги. След малко ще ви покажем. При стъпка 2 имаме подаване на проектно предложение от страна на малкото и средно предприятие. Като идеята е, малкото и средно предприятие вече си ви е избрало вас като доставчик на тази услуга. Подава проектното предложение, съответно малкото и средно предприятие сключва договор с така наречения административен договор с управляващия орган на програмата NIDIT. Изпълнява се съответният договор, т.е. изпълнява се проекта, защото винаги се казва проект, чрез предоставяне на услугите и съответно малкото и средно предприятие най-вероятно ще си сключи или споразумение, или вече комуникацията и какво точно ще сключва малкото и средно предприятие с вас като научна организация, за да изпълните услугата, ще бъде обект на управляващият орган, ще го каже. Изпълнява се съответно услугата и малкото и средно предприятие отчита изпълнението на проекта и предоставената услуга, а отчитането ще се извърши като
Резултатите от услугата ще бъдат включени в тази платформа и съответно ще бъде издаден сертификат. Така. Господин Гачев ни пише: проблем е, че за голяма част от научното оборудване, закупено по проекти, е декларирано, че няма да бъде ползвано за търговски цели. Това няма ли да засегне възможностите за действие по програмата? Моля, обърнете се към управляващия орган на ПНИДИТ, за да може да ви го каже това. Дали, да, знаеме го това, коментирано е, значи трябва ясно и точно да стане обикновено до 20% в договорите, с които сте имали финансиране. Мисля, че пишеше до 20%, че не трябва да се използва това оборудване, но трябва да се обърнете към управляващият орган, за да стане ясно какво правите с тези проекти, които преди това са минали при вас. Госпожа Димитрова ни пише: здравейте, в Нов български университет има оборудване по проекти, финансирани от ФНИ. В договорите е записано, че оборудването... Значи, моля хубаво да погледнете в договорите точно какво е записано. Дали е записано 100% от оборудването или е записано, че до 20% вие не можете да ползвате. Видяла съм такива договори, не случайно ви обръщам внимание. Хубаво вижте към всеки договор какво точно е записано. Така че също отговор към, т.е. запитване към управляващият орган, но в повечето договори нямате 100% забрана за ползване на това оборудване, което сте закупили със средства от предходни проекти. Вижте си договорите. Така, господин Николов ни пита: кой притежава интелектуалната собственост над разработените нови знания вследствие на извършената услуга? Сега, прекалено общ е въпросът, така директно да ви го кажа. Трябва да стане ясно въобще, ще има ли интелектуална собственост по тази услуга и каква ще бъде тя. Господин Николов, дайте да си говорим сериозно, когато говорим за патент и полезен модел. При патент и полезен модел, нали, тук говорим за услуга, ваучерната схема, говорим за едни 20 няколко хиляди лева, срещу които малкото и средно предприятие може да се възползва от някаква услуга, която вие предоставяте. Въобще тук не говорим за патент и полезен модел. Моля, вижте и на презентацията услугите, които вие може да предложите. Патента е вече коренно различно нещо. Освен това, винаги взаимоотношенията между научната организация и малкото и средно предприятие винаги ще се регулира с договор или споразумение между вас и по този начин вие вътре в него ще уредите абсолютно всички клаузи, които са важни както за вас, така и за малкото и средно предприятие. Да го имате предвид. Така, нека да преминем към това беше кратко, 40-минутно представяне, но се опитах, нали, по най-ясния начин да ви представя какво трябва да направим, т.е. стъпките, още веднъж да подчертая. Първото нещо, което трябва да направим, е да си регистрираме администраторите. Някои вече научни организации са го направили. Не мога да кажа точно бройката, която е в момента. Не мога да кажа бройката, която е в момента и съответно, но вече са много на брой. Така че, първото нещо, което трябва да направим другата седмица е: регистрираме си администраторите с вас. Ние ги одобряваме, създали сме необходимата организация, така че ви очакваме. Втората стъпка е да започнем да си описваме услугите. А как да ги описваме? Като контактните лица, които администратора ще регистрира, сега след малко Маги ще ви покаже, съответно
ще започне, нали, да пълни услугите и те да стават видими за малките и средни предприятия. Така, накрая бих искала да кажа следното. Изключително удоволствие да работиме с вас, защото, пак казвам, почти 2/3 се познаваме вече от много години. Изключително удоволствие да имаме добро сътрудничество и то е винаги такова. Вие знаете, че ние сме на разположение абсолютно по всяко време, защото в момента си актуализираме информацията с вас по отношение на всичките регистри, така че сме денонощно на линия. И още веднъж да подчертая, като говориме за техническото поддържане и за услугите и за някои от описанията на услугите, ние сме на линия и ние сме тези, които ще си помогнем взаимно. По отношение на по същество, както стана въпрос преди малко, нали, моля предложения или въпроси към управляващият орган на програмата. Така че наистина безкрайно благодаря за доброто ни взаимоотношение и сътрудничество. Всичките ни знаете телефоните и сме на линия на разположение да си направим сега регистрацията и да си качим услугите в този структуриран вид, който сме го направили. И на съответен въпрос, предполагам, че част от услугите ще са на стойност, които изисква да се спази ЗОП и да се мине през тръжна процедура, така че стъпка 4 изключване на договор не е гарантирана дори и съответно предприятие да е избрало дадена научна организация. Не, няма да бъде така. В критериите имаме една услуга. Сумата е 27 020 лева за услуга, която се предоставя. Така че, нали, до този размер на услуга, извинете, тук колежката ми подсказва, че 27 000 лева е за 2 услуги, така че никога няма да минете ЗОП. Поради тази причина, не случайно имаме директно сключване на договор между малкото и средно предприятие и съответната научна организация. Господин Арнудов ни пита как се дефинира услуга, колко подробно. Ето сега започваме в отговор на вашия въпрос. Моята колежка Маги ще ви представи на практика първо частта набързо да минем за администраторите, как се регистрират, след което как ще направим реално една услуга, за да видите точно как подробно ще я опишете. Още веднъж да напомня, че в услугата, в частта за описание на услугата, ние имаме съответни знаци. Ако услугата ви е много голяма, може да приложите файл с пълно описание на услугата, за да може съответно малкото и средно предприятие в пълнота да установи, нали, т.е. да се информира за услугата. Сега започваме с практическото обучение. На линия сме. Здравейте и от мен. Аз само ще изключа камерата, да сме само на екран. Започваме с регистрация на администратор на доставчик на услуги. Работата с платформата е изключително лесна, изключително интуитивна и вие всички имате опит вече с системите на НАЦИТ, така че съм сигурна, че няма да имате никакви проблеми с работата. На случайен принцип избираме един доставчик на услуги, като тук може да избирате да се регистрирате или на ниво организация, която е вписана в РНД, или да впишете директно подчинено звено, което го има отново в регистъра на научната дейност. Дали ще избере съответния доставчик да впише факултет да се регистрира или висше училище, да кажем, това е преценка по целесъобразност. За институтите на БАН, например, предполагам, че ще е много по-удобно да се регистрира конкретен институт, а не БАН като организация директно. За висшите училища, които до момента сме се регистрирали, наблюдаваме, че
По-често се регистрира директно висше училище, което може би е по-подходящия подход, за да има някаква централизация. Единствено молбата ни е, когато се регистрират и висше училище, и подчинено звено, да внимавате да не дублирате една и съща услуга, да има регистрирана и в основната организация, и в подчиненото звено, за да няма объркване за малките и средни предприятия, когато след това разглеждат услугите ви. Така, казахме, една организация може да има само един администратор. И е добре това да е лице, което все пак ще има възможност да работи с платформата, защото трябва да създава лица за контакт, да деактивира лица за контакт, получава нотификации, може да въвежда и изтрива услуги. Така че е добре все пак да е човек, който ще може да отдели необходимото време за тази дейност. На тази страничка въвеждаме данните на администратора и ще може да получи на имейла своето потребителско име и платформа. Госпожа Танкова вече ви каза за формата на пълномощното. И след като са попълнени всички данни, тук е минимален набор от данни, останалите данни за организацията се извличат автоматично от регистъра на научната дейност. Подаваме заявката за регистрация. Значи още веднъж само да кажа. Пълномощното е в готов вариант. Изпринтва се пълномощното, слагате имената на администратора, подписва се от директора или съответно ректор или заместник ректор, прикачвате го пълномощното и сме готови и подавате заявка за регистрация. Да, всъщност няма да ме върне. Щях да покажа, че да, ето тук може да го свалите пълномощното както в PDF, така и в Word и директно да си го попълните, за да ви е по-лесно. Сега заявката за регистрация отива при администратор от НАЦИТ, който я разглежда и одобрява, проверява пълномощното, наистина ли е лицето представител на съответната организация. Така нататък. Сега отиваме на страницата на платформата, съвсем накратко да разгледаме каква информация съдържа. Тук има кратко описание за ваучерната схема. Ето това е стойността на ваучера за една услуга, за две услуги, когато предприятието реши да кандидатства за две услуги. Тук може някаква информация да се промени, зависимо от това дали при процеса на обществено обсъждане има леки промени в условията. Това, което е по-важно не за вас, а за малките и средни предприятия, накрая има един въпросник за самооценка, който предприятието може да види дали отговаря на съответните критерии, за да получи ваучер за финансиране. Тази част, която е най-важна за всички, е страницата, където ще се появяват услугите, които предлагате всички вас и които сте вписали в платформата. В началото може да се търси конкретна услуга, по ключова дума, по наименование на услугата, нали, то търсенето си е стандартно. Може да филтрирате резултатите по доставчик на услуга или по съответна тематична област. Как изглежда едно описание на услуга? Тук се появява информацията, която вие сте решили да въведете за съответната услуга. Този номер е важен, защото всяка услуга в платформата има уникален номер. Виждате, когато е регистриран факултет, нали, като подчинено звено, най-отгоре се изписва неговото име, а отдолу се изписва името на основната организация, която е подчиненото звено. Следва информация за съответната организация, която се взима от регистъра на научната дейност. Тук са данните на лицето за контакт, което сте въвели. Малко ще ви покажа, има възможност, ако решите, тук да попълните и линк към страницата на съответното лице за контакт в регистъра на академичния състав, за да може малките и средни предприятия да придобият по-широка представа за
научните интереси на дадения учен, ако това ще им помогне да се ориентират за услугата, която се предоставя. Място на предоставяне на услугата също го попълвате вие. Кратко описание. Тази част е важна, защото се посочва тематичната област на услугата. След малко ще говорим малко по-подробно и какъв вид е услугата. Дали е консултантска услуга или е свързана с предоставяне на някакво научно оборудване и използване на лаборатория. А в тази част се вижда дали за предоставяне на услугата ще се използва съответна апаратура и каква е тя. Само искам да ви покажа една друга услуга. Добре, тук няма прикачен файл, само да намерим услуга с прикачен файл. За определени услуги. Така, най-отдолу има файл с подробно описание на услугата, където тук може да прикачите някаква по-подробна информация, която решите. Може да са някакви схеми, да кажем, или някакво по-подробно обяснение за услугата, за което нямате място. То се посочва в тази част. Следващия етап е етапът с доставчици на услуги. Тук ще бъдат посочени всички научни организации, висши училища, които предоставят услуги, заедно с тематичните области, в които се предоставят тези услуги. Така, накрая имаме една карта, която е картата на България с различните доставчици в нея. Колкото по-синьо е отцветен даден регион, толкова повече доставчици на услуги има в съответния регион. И съответно, като изберете региона, вече се виждат кои доставчици са в този регион. От тук може по-подробно да се видят вече съответните услуги на дадения доставчик, освен от първите табове с списъка на услуги на доставчици. Така, сега влизам си в почтата и виждам, че администратор на НАЦИД вече е одобрил моята заявка. За да може да активирам профила си, трябва да последвам линка. Момент само, защото трябва да споделя и този екран. Така, малко по-бавно е частта с споделянето. Ние това с вас сме го правили не еднократно, нали, с българския портал за отворена наука сме го правили по този начин. По отношение и на получаването, някои от колегите, които се занимават с студентите и докторантите, за получаване на единни академични номера, свързани с чужденците, по същия начин е. По същия начин. Момент само, че има проблем с поделянето на... За малко ще затворя този линк. С шерването ли? Да, нещо проблема явно е с шерването, но добре ще... да ви покажем как се регистрира. Директно ще вляза с вече създаден потребител. Да не чакаме. Да, достатъчно ясна е ситуацията, когато се получи при вас на мейла линк, нали, да се направи активацията, така че това не се съмнявам, че ще се справиме. Така. Добре. Значи, когато влезем в профила на... само че първо ще изляза от профила, за да можем от началото да... Така, тук си въвеждате потребителско име и парола за вход. От тази част ще се регистрират предприятията, но тя вас не ви засяга. Така, след като влезете в профила си, тук аз вече съм създала някакви тестови данни, но в началото отиваме ето тук, където се създават лицата за контакт. От полето добави ново лице, въвеждате съответните лица за контакт във вашата организация.
Сега разликата между администратор на организация и лица за контакт е единствено в обема права, които те имат. Лицата за контакт имат по-ограничен обем права от администраторите и затова не може едновременно едно и също лице да е и администратор и лице за контакт. Системата обаче поддържа функционалност един потребител да бъде едновременно лице за контакт в две организации или администратор на една организация или лице за контакт в друга организация. Може едновременно да бъдете лице за контакт и представител на малко и средно предприятие, ако, да кажем, имате собствена фирма. Важното обаче, т.е. не важно, препоръчително е да използвате различни имейли за различните си роли, за да не ви се събират на едно и също място в платформата и двете роли, да нямате потребители, но иначе има такава възможност, ако ви е удобно, може да използвате един и същи имейл за всичките си роли, като влезете в платформата, ще виждате отделните организации. Така, сега въвеждаме данните на лице за контакт, например Георгиев. Бащиното име не е задължително, може да го сложите, ако искате. Така, научна степен, академична длъжност. Това, което въведете тук, ще се вижда в публичната част на платформата. Така че може да посочите, че лицето, да кажем, е доцент-доктор. Това поле за длъжност не е задължително. Вие преценявате дали е необходимо да има някаква допълнителна информация за лицето. Така, тук се посочва електронната поща на лицето за контакт, с което то ще влиза в платформата като потребителско име. На тази електронна поща, след като го създадете, то отново ще получи линк за активация. И с което ще бъде в публичното пространство, на което могат да му пишат. Точно така. Мейлът е изключително важен. Трябва да е служебен мейл, е хубаво. Като чрез този мейл ще се комуникира и малкото и средно предприятие ще задава въпроси към лицето за контакт. Така, моля да имате предвид при балончетата, че с тези балончета, на балончетата има допълнително обяснение за полетата. В момент само да видим. Някаква буквичка съм изпуснала. Да. Така. Платформа. Тествена платформа. Сега, тук системата автоматично извежда списък с учените от РАС от съответната организация. Това, което ви казах преди малко, ако искате, може да добавите и линк към страницата на учения в РАС. Избирате, намирате името на съответния учен, избирате го, в момента няма да го посочваме, защото е някакво измислено лице, но избирате си отпадащото поле учения и съответно страницата му в РАС ще се вижда и към публичната част на платформата в информацията за съответната услуга, за да могат предприятията да получат една по-подробна информация за съответния учен. Така, с това можем да приключим въвеждането на информацията за съответния учен. Тук от този падащ списък може да посочите за кои услуги отговаря съответното лице за контакт. Това е при условие, че услугите ви вече са въведени. Препоръчваме първо да си въведете лицата за контакт и след това да въведете информация за съответните услуги, но няма пречка и обратния ред да ползвате. Първо услугите, после за лицата за контакт. Просто ще се наложи след това, за да има връзка услуга лице за контакт, да минете през редакция на услугата и да добавите лице за контакт. За това нека да си направиме нашата работа взаимно. Другата седмица правиме администратор на услугата, съответно всеки администратор с колегите ще определят кои са администратори, имам предвид и директор на научната организация, съответния ректор или заместник ректор по научната дейност, които ще отговарят за услугите.
за да може администратора, ние го одобряваме и администратора посочва лицата за контакт. И да е ясно, че по този начин процедираме и да не се объркваме, че много информации, много регистри, бази данни ни станаха. На нас, говоря, на нас и на вас заедно. Съответно, после втора стъпка, описание на услугата като Втора такава. стъпка, да. Описание на услуга. Тук най-горе си виждате, нали, от коя организация сте. Ако сте на две организации, отдолу ще ви се появи още веднъж същото изписване с наименованието на втората организация. Сега, предлагани услуги. Тук се появява списък с услугите, които имате. Добавяне на нова услуга. Първо си избирате наименование на услуга. На някакво съвсем произволно. Вид услуга. Тук просто се посочва общ ориентир, дали е просто консултантска услуга или е свързана и с използване на лабораторно оборудване. Водеща тематична област от иновационната стратегия за интелигентна специализация. Сега, това е много важно, тъй като то има значение за одобряване на финансирането за малките и средни предприятия. В момента ние сме сложили да се посочват директно под областите, а не първо 5 области, а след това под областите, за да ви спестим малко кликване, но системата пази информация и за съответната област, към която принадлежи под областта. Когато малкото и средно предприятие ще кандидатства за ваучер, той ще посочва задължително от каква тематична област от стратегията желае да получи услуга и финансирането му ще бъде стриктно свързано с тази област. Тоест не мога аз като предприятие да кандидатствам за услуга за една област, а след това да получа услуга в друга тематична област, защото няма да ми бъдат верифицирани след това разходите. В това молбата ни е: определяйте точно тематичните области и подобласти, към които са услугите ви, защото те ще се ориентира на предприятията. И съответно тази част е препоръчително след това да не я редактирате. Останалите части от информацията за услугата, която въведете, няма пречка да се редактира по всяко време. Ако една услуга не може да бъде определено да е точно от една област, а е от няколко области, се определят водеща тематична област и допълнителна тематична област, като си избирате, посочвате водеща и допълнително. Ако нещо не е точно, с бутончето изтривате. Място на предоставяне на услугата не е задължително да го посочвате, по-скоро за статистически цели ще бъде полезно. Уеб адрес, тук може да посочите някаква интернет страница, на която предприятията ще могат да получат повече информация за съответната услуга. Областта, в която се предоставя услугата, също се посочва. Тази област после ще излиза автоматично и в сертификата за предоставената услуга, която ще издадете на малкото и средно предприятие, и който сертификат ще му трябва, за да може той да си получи стойността на ваучера от програмата. Така, кратко описание на услугата. Тук няма да пишем нещо подробно. Просто някакви символи. Подробно описание. Също вие избирате какво и как да напишете. Има ограничение на броя символи. Като ако искате много по-подробна информация, тя се добавя накрая тук в брошура или разширено описание. От тази част се добавят лицата за контакт, които отговарят за съответната услуга. Избирате ги от падащия списък, които предварително сте въвели. Ако нещо объркате, може да изтриете. Съответно с плюсчето добавяте повече от едно лице за контакт, когато има такива. С този таб посочвате дали за съответната услуга ще използвате някаква лаборатория или оборудване, като тук преценката дали да се опише конкретен апарат, примерно 3D принтер и какъв си модел, или да се опише цяла лаборатория, изцяло ваша преценката, тъй като много услуги не се използва точно един апарат, ами се използва комплекс от уреди и може би е по-удачно тогава да се опише цяла лаборатория.
Тук отново излиза падащ списък от това, което сте въвели в следващия етап оборудване, който ще го посочим след малко. Но е възможно и от това мъничкото плюсче, още тук в този екран, да си добавите лаборатория оборудване, които ги има които липсват в големия списък след това. Като тук отново може да прикачите някаква по-подробна брошура с спецификации за оборудването, да кажем. Добре, тук колегите дават знак, че има въпроси. Така, кой въвежда информация за услугата, контактно лице или администратор? Така, принципно и лицето за контакт и администраторът имат права да въведат информация за услугата. За организации, които имат много голям брой услуги, вероятно ще е по-удобно контактното лице, което най-добре си познава услугата и особеностите, да въведе информацията за нея. А пък за по-малки организации, където да кажем има 2-3 услуги само или пък няма организацията ресурс да много лица за контакт да участват, иска всичко да е централизирано, може и администратора да въвежда информация за съответната услуга. Така че преценката е изцяло ваша. Ако за съответна услуга нямате лице за контакт вписано, тогава в публичната част на платформата ще се виждат само данните на администратора и той тогава ще играе ролята на лице за контакт. Значи категорично ви препоръчвам лицето за контакт съответно вързан с съответната услуга. Целта на мероприятието е малкото и средно предприятие просто да стигне директно до човека, който се занимава с услугата и който може да му даде абсолютната информация. Това е. Ако счетете, че един човек от вашата организация може да се занимава с всички услуги, които предлагате, нека този човек да отговаря за всичко, за тези услуги. Но най-добрият вариант е услуга, лице за контакт, за да е ясно и точно какво се прави. Защото един ден тази процедура може да бъде удължена, може да се пусне нов кол и по този начин да се задвижат нещата с още по-бързо комуникация между вас и малките и средни предприятия. Така, как лице за контакт ще получи разрешение за попълване на информация? В момента, в който ви създадат като потребител лице за контакт, вие вече имате права да въвеждате услуги. Тук се разчита изключително на вътрешните правила и на съзнателността на лицата във всяка организация, че, да кажем, лицата от един факултет няма да въвеждат услуги за друг факултет. Достатъчно, всички вярваме в академичната етика, така че в момента, в който станете лице за контакт, директно може да въвеждате услуги, за които ще отговаряте. Важно за асоциирането на връзката лице за контакт услуга е, че когато сте вписани като лице за контакт за дадена услуга, тогава вие ще получавате и въпросите от предприятията за тази услуга и съответно ще може да генерирате сертификат за нея. Администратора на организацията може да следи всички чатове, т.е. всички въпроси, които през тази система пускат предприятията за услуги, докато лицата за контакт си виждат само въпросите, които са отправени към услугите, асоциирани с тях. Може ли самият администратор да е лице, предоставящо определена услуга? Това, кой реално ще предоставя услугите, вече вие си го определяте вътрешно. Връзката лице за контакт администратор е по-скоро предприятията да знаят на кой да се обадят и с кой да комуникират. Ако за дадена услуга има вписано лице за контакт, няма как и администратора да е лице за контакт. Той може да е лице за контакт само когато няма вписано лице за контакт за конкретната услуга. Значи още веднъж да подчертаем. Целта на администратора е чисто административна. Между НАТИД и съответна научна организация имаме комуникация с едно лице, наречено администратор. Този администратор дава правата на лицата за контакт, които лица за контакт ще отговарят за съответните услуги, които най-добре знаят каква е услугата, какво е описанието на услугата и как, когато аз като малко и средно предприятие звънна на този човек, той да ми обясни набързо, мога ли да ползвам тази услуга от вас или не,
и по този начин аз ще реша като малко и средно предприятие дали да ви ползвам като доставчик на услуга. Пускам си проектното предложение към управляващия орган. Казвам, че съответният институт, например на БАН, е моя човек, т.е. моята организация, която искам да ми предостави услугата. Пускам проектното предложение, сключвам договора с управляващия орган, звънкам втори път на лицето за контакт, правиме услугата, правиме резултатите, получавам сертификата и ви пускаме парите. Това е. Тоест, имаш администратор утре пуска, събирате се, виждате, ако имате 5 услуги, примерно 5 лица за контакт или може и едно лице за контакт, ако е напълно запознато с всичките услуги, след което регистрирате го лицето за контакт и тези лица за контакт започват да вкарват информациите за услугите. Така, момент само още един въпрос. Място за предоставяне на услугата, вижда ли се публичното пространство, тъй като е различно от основния адрес на организацията? Да, вижда се в публичната част в информацията за услугата, така че може да го посочвате и него, даже е препоръчително за ориентиране на предприятията. Пак във връзка с това разрешение, как лицето за контакт ще получи разрешение за попълване на информацията, важно е, когато бъде въведено като лице за контакт, за да може да влезе в платформата, той, нали, както казахме преди малко, трябва да си влезе в електронната почта, която му е попълнена и съответно да си активира линка за регистрация, за да може да се включи тук. Лица за контакт не е нужно да бъдат хабилитирани учени, може да бъдат лица, които имат чисто административни функции в съответната организация. Това е вече въпрос на вътрешна организация в самата организация. Така, и още нещо във връзка с услугите. Вашата организация ще се появи в публичната част на платформата, щом имате една въведена услуга. Ако имате само регистриран администратор и лице за контакт, но нямате въведени услуги, все още няма да бъдете видими в платформата, ще бъдете видими като доставчик едва след като си въведете първата услуга. Така, и само да се върнем на попълването на услугата, че напредваме с времето. Казахме лаборатория, ако искате посочвате. Тук, ако искате повече от едно лице за контакт, ги въвеждате също. Сега го изтривам, защото само едно лице за контакт ще... Да. Значи плюсчетата, имаше такъв въпрос, какво значи плюс? Плюс винаги е добавяне. В информационните системи, щом имаш плюс, значи сме разрешили възможност за добавяне, ето както е в този случай, лица за контакт могат да бъдат повече от едно. Да, в случая, нали, ако се използва повече от един вид лаборатория или оборудване, с плюсчето отново може да си го добавите, с кошчето изтривате, нали, абсолютно стандартна процедура. Тук може да добавите някакъв документ с повече информация за услугата. Така, прикачваме нещо просто колкото да има. Така и добавяме самата услуга. След добавянето, ето тя се появява директно в списъка ви с представени услуги. Сега какви опции имате за представените услуги? Може просто да разгледате какво сте вписали. Ето виждате веднага след вписването, услугата получи уникален номер. Една услуга от един доставчик няма номер, който да се повтаря с услугите на други доставчици. По този начин я идентифицираме уникално в платформата. Преглеждате какво сте написали. Ако искате, можете да редактирате, да кажем, да добавите място на предоставяне на услугата или да смените лицето за контакт или да сложите нещо допълнително към брошура и описание. Запазвате промените, съответно отказвате промените. Сега по отношение на услугите, тук има две допълнителни действия. Може да деактивирате услугата. Да кажем, ако услугата е свързана с предоставяне на някакво оборудване и това оборудване вече не работи, може да деактивирате услугата. С деактивирането на услугата, тя вече няма да бъде видима в публичната част на платформата
но ще се запази информацията за нея в системата, просто ще бъде видима само за вътрешни потребители, но не и за малките и средни предприятия. Другия бутон изтриване е когато сте въвели нещо абсолютно неотносимо, абсолютно грешно. Нали? Това е такъв много екзотичен случай, вероятно няма да се случва, но все пак предоставена е и такава опция. Не може да изтриете услугата, обаче ако вече за нея имате чат с малко и средно предприятие или ако има издадени сертификати за услугата, с цел да има някаква сигурност и за малките и средни предприятия, които вече са решили да използват тази услуга. И въвеждането на оборудване с бутонче добави оборудване, преди малко го разгледахме. Тук от профил също може да отидете пак до същия етап и води оборудване и да въведете оборудване, съответно да изтриете вече налично. Както услугите може да се преглежда, може да се заредактира. За лицата за контакт само пропуснах да ви кажа, че след като е въведено дадено лице за контакт, имате същите опции за... всъщност не това, тук ги подрежда по азбучен ред. Така, това ще вземем примерно. Лицата за контакт може да им сменяте наименованието, може да променяте някакви други данни, телефон да кажем, или да добавите информация в раз. Избирате бутон за редакция, може да добавите друга услуга, за която отговаря съответното лице за контакт. Сега няма да запазваме промените. Лицата за контакт имате опция и да ги деактивирате. Какво означава това? Това означава, че след като деактивирате дадено лице за контакт, то вече няма да има права за достъп в платформата. Ако това лице е въведено като лице за контакт към конкретна услуга, трябва да влезете в услугата и да я редактирате, за да не се виждат вече неговите данни. Като отворите лицето, нали, виждате лесно за кои услуги отговаря и може да минете през редакцията им, за да го изтриете съответно от публичната част на платформата, да не се вижда като лице за контакт за съответната услуга. И останаха още няколко опции в чата. Имаме чат с въпроси и отговори. Първо, как се стига до този чат? Малките и средни предприятия, когато има информация за услуга, аз знам дали през това време могат колегите да ни пишат някакъв въпрос за дадена услуга. Когато влезете в информацията за дадена услуга при малките и средни предприятия, когато влязат в профил си, тук най-отдолу се появява един таб, който таб пише "Задай въпрос на доставчик на услугата" и се появява въпроса, се изпраща към конкретната услуга. Ето тук виждаме, че сме получили въпрос. Както казахме, въпросите ги получава както администратора, така и лицето за контакт. Отваряме си въпроса и тук вече виждаме към кого, нали, това сме ние, към кого е доставчика, за коя услуга ни питат и съответно името на предприятието. Въвеждате си отговора и системата пази история за абсолютно всеки един чат, който имате, като се пази историята по конкретна услуга и по конкретно предприятие. Така може да проверявате какво сте си говорили. Значи за първи път в тази система и в тази платформа, тъй като вече тук говорим за осъществяване на директна комуникация между два субекта, в случая между малкото и средно предприятие и между вас, и за това обсъждахме и съвместно и с управляващия орган по наше предложение, направихме именно тази чат система, просто защото основната цел е малкото и средно предприятие да се ориентира в услугите, които предлагате, съответно бързо да се осъществи комуникацията. Както знаем, сега със средствата на информационните технологии, в случая, нали, чата е изключително удобно нещо, за да може бързо да се осъществи тази комуникация, да стане ясно може ли да се ползва или не може да се ползва една услуга, да си размените контакти или нещо друго. И по този начин, нали, да е ясно
как бързо може да се предложи съответната услуга. Така, тук са се натрупали въпроси, преминаваме към тях. Данните, които ги въвежда лицето за контакт, не се верифицират от администратора. Той, разбира се, ако иска, има права да редактира нещо, но тук не е предвидена допълнителна верификация или одобряване нито от страна на администратора, нито от страна на НАЦИТ. Отново с идеята, че лицата за контакт най-добре си познават услугите и ще въведат коректно информацията за тях. Дори нещо да е въведено неточно или непълно, има опцията за редакция, така че по всяко време може да мине лицето и да си редактира това, което е некоректно въведено. По отношение на това, че услугата може да е по-евтина от сумата на ваучера, малко ще се върнем и назад към услугите. Ваучера е на фиксирана стойност. Когато предприятието бъде одобрено за финансиране, то получава ваучер на тази стойност. Ако услугата е на по-ниска стойност, тогава изобщо няма да му бъде одобрено финансирането. Няма пречка обаче да сключи договор предприятието с научната организация за договор на по-голяма стойност, например за 20 000, но тогава ще трябва да си доплати. Сега малко влизам пак в въпроси, които са от компетентността на ПНИДИТ и може би е по-добре да зададете на тях тези въпроси, за да получите по-подробна информация. Но тук като цяло идеята е следната. Когато предприятието кандидатства за финансиране и за ваучер, то да влезе на платформата, да се ориентира какви услуги се предлагат и коя услуга от кой доставчик ще му бъде най-полезна. Затова и чатът, защото аз, да кажем, искам да произвеждам някаква супер храна, но не знам какви тестове трябва да проведа и каква точно лаборатория ще ми е необходима. И с това мога да се свържа с няколко доставчика през чата, да уточним каква услуга ми е необходима, на каква стойност и чак тогава да си аргументирам каква ми е нуждата от услугата, да посоча от каква тематична област от стратегията е и да кандидатствам с проектно предложение през ИСУН. Управляващия орган обаче е предвидил възможност услугите, които се предоставят реално на предприятието и за които ще бъде сключен договор, да не са с абсолютно същия обхват, каквито са описани в платформата. Нали, ясно е, че всяко предприятие има абсолютно индивидуални нужди и вие колкото и много услуги да предлагате, няма как да покриете на 100% нуждата за конкретния случай. И за това, когато се посочват резултатите, вие вече в резултатите, освен общата услуга, която е на платформата с код, посочвате наименованието на, така да кажем, персонализирана услуга, която сте получили от съответния... Тоест, предприятието ще посочи персонализираната услуга, която е посочило от вас. Тя може да бъде с малко по-стеснен обхват или малко по-разширен обхват, така че да е на съответната стойност, на която е и фиксирания ваучер. Така, цената на услугата си определяте между предприятието и между доставчика на услугата и тя се определя в договора, сключен между двете лица. В проектното предложение се аргументира нуждата от услугата и вие знаете, че ваучера ви е на съответната фиксирана стойност и съответно няма как да сключите договор на по-малка стойност, защото после няма да ви бъде одобрено финансирането също. Ама вие се радвайте, ако ви е по-евтина услугата, пък ви дават ваучер за толкова пари. Въобще няма даже нужда и да го обсъждаме. Взимате си парите, свършвате услугата, дори да ви е, нали, да е по-малко като сума, значи още по-хубаво. Просто по-скоро проблемът е обратен. Ако услугата струва много повече, а пък само толкова пари са отпуснали. Вие пак ще си видите в условията за кандидатстване, там подробно е обяснено как точно какъв е срока за изпълнение на услугите. Това, което е посочено, е срока за изпълнение на договор, сключен между предприятието и научната организация, 12 месеца, считано от подписване на административния договор с управляващия орган. Вече какви са видовете услуги, които са разрешени, които могат да се финансират и така нататък, отново с условията за кандидатстване. Предприятие може да кандидатства за една или за две услуги в своето проектно предложение. Може, ако са две услуги, могат да бъдат от един доставчик, могат да бъдат и от двама различни доставчици. Може от
едната услуга да е от един университет, другата да е научна организация. Това вече си го решава предприятието. Само да видим въпросите, които. Доколкото разбрах, средствата се превеждат чак след отчитане на изпълнената услуга. Правилно ли съм разбрала? Те средствата се превеждат на база административния договор, който е сключен. С административния договор е между малкото и средно предприятие и управляващия орган. И съответно имате договор между вас и самото малко и средно предприятие. Вече в договора, ако си уредите авансово плащане или... По-скоро от условието, доколкото си спомня, малкото и средно предприятие, за да получи стойността на ваучера от управляващия орган, трябва да докаже, че ви е платило, че се е изпълнило договор, сключен с вас и че са налице резултатите по договора, сключен с доставчика на услугата, съответно да прикачи в ИСУН сертификата, който се издава тук. Така че реално предприятието трябва да ви е платило, за да може той да получи стойността на ваучера. Сега, моля ви, запознайте се с критериите, тъй като нямаме право от името на управляващия орган да ви отговаряме. После ще кажете, тя Верши каза, защото обикновено е така. Моля, просто запознайте се с критериите. Няколко странички са ясно и точно определени. Дали сме ви линк, освен това вътре видяхте и информацията, която сме ви направили, е именно точно по критериите и по доброто ни взаимодействие с управляващия орган. Светлето Желева, много ми е драго, Светли, че пак заедно ще работим и по този проект. Въвеждането на оборудването се реализира по аналогичен начин. Да, абсолютно, права си. Така, господин Пеев, при опит за активиране на линка ми дава съобщение, че кодът е изтекал. Значи в момента, тъй като се предполага, че сравнително бързо ще влизат лицата и ще се активират линковете, е настроен, мисля, че на 48 часа линка за активация, но няма проблеми, тук може да удължим времето, за което ще бъде активен линка, защото все пак на ЦИТ в началото ще бъдат затрупани с много заявки и може вие в края на работния ден, да кажем петък, да си пуснете заявката, малко след това да ви бъде одобрена, чак понеделник да си влезете в почтата да видите линка, така че това ще имаме грижата да удължим срока за активиране. Направо може да ви пуснем нова заявка, ще погледнем. Да, няма проблем да ви пуснем нова заявка. Да, даже тук, да, виждате и в чата, господин Бъчваров е описал. Цената на услугата се определя от договора. Минимум и максимум, значи максимума на услугата. Ваучера е във фиксирана стойност. Когато е за една услуга, стойността е 13 510 лева, когато са за две услуги 27 020 лева, но пак казвам отново, има тази информация в условията за кандидатстване. Отделно след обществените консултации може някакви неща в тях да бъдат леко променени като условия и изисквания, така че следете си там, проверявайте си там, за да не ви дадем някаква подвеждаща информация в момента, която ще се промени в последствие. Така, на въпрос има ли ограничение в периода на... Да, вие казахме го, предоставяне на услугата. Така, тук казахме ли това? Да, персонализираната услуга, че реално може да съдържа две услуги. В себе си важното обаче да бъде в съответната тематична област от иновационната стратегия, за да може да бъдат верифицирани после разходите на предприятието. Периода за предоставяне казахме 12 месеца от сключване на административния договор на предприятието, така че влияете се от срока, който е. Цената на услугата се урежда едва след като предприятието избере доставчик. Да, цената на услугата се определя между вас и предприятието. Вече вие си се споразумявате. Платформата не е предвидено да фигурират цени, защото самия процес на кандидатстване все пак не е много кратък. Променят се цени, променят се условия, така че цената си уреждате в сертификат. Вече ако някой много иска, може да посочи в брошурата някаква цена или ориентировъчна цена, ако сметнете, че е необходимо, но може директно, когато се свърже с вас предприятие, тогава да си коментирате цените. Вече преценката е абсолютно ваша. Да, кандидатстването на малко и средно предприятие с проектно предложение ще се извършва през ИСУН.
също, нали, да го имате предвид това. Така, 2 броя услуги. Как разбираме 2 услуги? 2 броя услуги или 2 вида услуги? Тук не съм много сигурна какво имате предвид. 2 услуги, които са с 2 отделни номера в платформата, да го кажем така. Вече дали персонализираната ви услуга ще включва някакви подуслуги, пак е въпрос на договаряне и пак може би да коментирате и с управляващия орган, доколко може да ги променят тези неща. Препоръчвам първо вижте условията за кандидатстване и по този начин много ясно ще видите как да си определите да разроите или да не разроявате услугите, които предлагате. Виждате и от тук ще направите сметка, нали, какви услуги може да предлагате. Вече е ясно, че една услуга е 13 510 лева. И вие ще си прецените, нали, съответно, да ви бъде изгодно и срещу предоставяне на тази услуга, нали, да си се заплати труда за нея. Да. Има ли... може ли само да помоля колегите заявка за ваучер? Дали ще има после? Добре, после начин. Така, има ли ограничения? Един доставчик колко услуги може да предостави? Няма такова ограничение. Вие си преценявате колко услуги да предоставите, дали да деактивирате някои от тях, дали да не ги деактивирате и така нататък. Преценката е изцяло ваша. Така, добре. И сега само секундичка. Тук на въпроси и отговори казахме, виждате чата с различните предприятия. Тук имам чат с няколко предприятия, които са ме попитали нещо. Получени ваучери. Тук се вижда справка с ваучерите, които са които вече са издадени, или по този начин изглежда сертификат за издаден ваучер. Пък тук с този статус са такива, които предприятията са поискали да им издам ваучер и аз тепърва трябва да ги разгледам. Сега как става отчитането, когато малкото и средно предприятие изпълни услугата, той влиза в своя профил и въвежда съответно информация, каква услуга му е предоставена, какво е, от кой доставчик е, наименованието и точно с кода от платформата, наименованието на услугата, която е получил персонализирано, така както е в договора му. Съответно може да отбележи дали имало някакво доплащане или не и някаква допълнителна информация, която реши. При вас, когато предприятието е попълнило данните си, отбелязало е, че е готово, че са в режим готовност за изпращане към доставчика на услугата, тогава при вас се получават в този списък и през прозорчето, лупичката, вече може да видите какво е попълнило предприятието. Нали, посочило си каква е датата на неговия административен договор, който е сключил с ПНИДИТ. В прикачен файл задължително описва резултатите от... в момента няма да стане. Резултатите от съответната услуга. Посочва кой му е доставчика, услугата, тази информация, ето тази тук, излиза автоматично от информацията, която вие сте въвели в платформата. Той няма право да я редактира. Това, което може да редактира, ето тази част тук, защото тук посочва наименованието на персонализираната услуга, която е получила. Населеното място и тематичната област, допълнителна тематична област също идват автоматично от това, което вие сте въвели за услугата първоначално. Така че пак казвам, много е важно това тук да съвпада с тематичната област, която предприятието е посочило при кандидатстването му за одобряване за финансиране. И това е някаква допълнителна информация. Тя не се генерира в сертификата, по-скоро е за чисто с информативни цели. Виждате, че зад всяко нещо сме направили кратко обяснение,
Ето, получена услуга. Посочва се услугата точно по начина, по който е записана в договора с доставчика. Нали, мисля, че е абсолютно ясно, за да може, нали, да се попълни тази информация. Така, ако всичко е наред, давате генерирай ваучер. Има и опция, ако нещо не е попълнено коректно, да откажете генерирай сертификат. А ако нещо не е попълнено коректно или да кажем договор е прекратен, има опции да откажете генерирането на сертификата. Така, след като въведете информация, системата, след като изберете генериране на сертификат, системата генерира сертификата и го изважда в специална секция генерирани сертификати. Обаче в момента съм забранила да даунлоудвам файлове, така че може би няма да стане да ви покажа сертификата. Но така или иначе, сертификата може да бъде свален и от вас. След като го генерирате, се появява и в профила на предприятието. Той също може да си го прегледа и да го свали. Сертификата също моля да имате предвид, че не сме го одобрили и управляващия орган ни го е одобрил. Ето даже сега. Ето да, само че не съм го споделила. Само една секунда да видим как ще го споделим, да ви го покажем. На десктопа. Само въпросите да видим. Така, този сертификат сме си го уточнили с управляващия орган и това е именно сертификата за за приключил резултат от услуга. Така, може ли да напишете точно наименованието на управляващия орган, че много набързо казвате съкращението? Главна дирекция да го напишем. Да, само ще споделя сертификата. Така. Момент само. Само да ви покажа сертификата. Така. Само да видя дали се вижда. Вижда ли се в момента сертификата, който го споделихме? Да. Да, сертификата изглежда по този начин. Програмата е научни изследвания. И тук може да си видите. Така, настоящия сертификат се издава имаме наименование на дружеството, той излиза автоматично от системата. Кой е договора, който е сключило дружеството с PNIDIT, коя е организацията, която е предоставила услугата, когато има подчинено звено, се изписва той основното звено. Каква е получената услуга, тук се посочва наименованието на услугата, с кой номер е вписана в платформата и от коя тематична област е допълнителна тематична област. Така, този сертификат, пак казвам, предприятията го прикачват задължително в ИСУН, за да си отчетат коректното изпълнение на проекта. Така, само да погледнем въпросите, дали нещо пропускаме. Регламентирано ли е как самите научни институти ще заплащат на конкретните служители, извършили услугите? Не, програмата не го е регламентирала това нещо. То се определя съобразно вътрешните правила, които има всяка организация. Така че реално самите организации имате време все още, ако не са уредени някакви по-детайлни въпроси, докато стартира програмата, да разпишете това и във вътрешните си правила, за да имате яснота, когато стартира самата презентация. Така. Само секунда. Нещо друго, мисля, че не пропускаме някакви въпроси. Дирекция. Името на управляващи орган, колегите от PNIDIT, които са на линия, може ли директно вие да посочите някакъв линк за комуникация с вас? Принципно комуникацията,
която е за въпроси във връзка с програмата и когато стартира програмата, когато имате въпроси, задължително се извършва през страницата на ИСУН на съответната схема. Така че имайте го предвид и това, когато искате разяснения, официални въпроси, ще трябва да се задават през ИСУН по конкретната отворена схема, когато стартира кола. Написахме ли кой е управляващият? Вижте, колегите мисля, че ако още са в чата, могат най-точно да си напишат от наименованието и съответно линк за връзка с тях. Добре, въпрос има за сертификатите. Мисля, че ги погледнахте вече би трябвало да е ясно. Така, мисля, че не пропускаме въпроси. Да. Може би е това. Тук един въпрос, че въвеждането на оборудването става аналогично. Да, с светлото отговори. Да. Да, тук абсолютно линка е ясен. Който е. Така, господин Иванов ни пита. Така, моля ви, дайте... Не, първо, госпожа Сачанска, моля ви, дайте инфоконсултация. Услуга ли е? Значи, услуги чисто условно са разделени на консултации и достъп до оборудване. Вече какви консултации ще могат да се предоставят като типове консултации? Отново условията за кандидатстване, защото има определени ограничения, какви услуги не могат да се предоставят, така че си вижте там, но консултацията като обща група консултация и достъп до оборудване и двата големи типа се броят услуги. Но вече каква консултация ще бъде разрешена за финансиране, вече условията за кандидатстване трябва да си погледнете. Основно лицето за контакт дали ще има достъп до платформата чрез собствен юзер и парола. Да, ще има достъп до собствен юзер и парола, до платформата със собствено потребителско име и парола. Това е имейл, който администраторът ще въведе за съответното лице за контакт, така че уверете се предварително, че са използвани коректните имейли. Или вече вие ще си решите дали служебни или как да ги използвате точно. Да. Платформата може да си т.е. паролата за платформата може да се сменяте по всяко време. Забравена парола има опция стандартно, така че няма проблеми в това отношение. Да. Още веднъж да спомена, комуникацията с НАЦИД винаги е само електронно. Винаги достъп до всички бази данни и регистри са ни с потребителско име и парола. По отношение на така, ако искате да ви напиша точно Главна дирекция Европейски фондове за конкурентоспособност, значи ще отидете на смисъл на самия линк за... Да, в интернет имат и самостоятелна страница, програма научни изследвания, имат и през страницата на Министерството също може. Да, при Гранда това е главната дирекция, която управлява цялата програма ПНИДИТ. Как описваш работата с системата? Дали ще има? Да, вероятно ще качим ръководство за съответните видове потребители, но така или иначе системата е изключително интуитивна. Вие всички имате опит с работа на системите на НАЦИД. Те са доста аналогични, така че вярвам, че няма да имате проблеми да се ориентирате. Да, при всички положения ще сложим. Значи, истината каква е? В момента просто сме задържали ръководството на на потребителя, така да кажа, защото не знаем дали точно в този вариант ще останат всичките кутийки. Имаме предвид, че до утре крайния срок, просто имаме готовност, ако случайно управляващият орган реши въз основа на всичките предложения, становища, които са дадени от страна, по време на общественото обсъждане, имаме готовност да допълним, да добавим съответно необходима или задължителна информация, която ще бъде важна. И за това идеята е да пусна, да кача ръководството, да качиме
като са описани всичките кутийки, или ще го пуснем, пък после ще актуализираме, както традиционно правим. Така. Да, главната дирекция Европейски фондове за конкурентоспособност. Така, ами как да намерим обучението в YouTube? Вие имате предвид... На НОЦИТ, може би, както за апостилите беше. Така, както за апостилите, ние може да го качим или съответно по мейлите, нали, ще може да изпратим презентацията. В момента наистина е сложена настройка за автоматично изпращане по имейлите, но ще видим, може и на страницата на платформата да сложим някакъв линк най-отдолу за достъп към канала. Да, най-добре на страницата на платформата ще качим, за да може да я, нали, от едно място да вземете. И така. Още веднъж много благодаря за най-вече за възможността отново да бъдем заедно, да се запознаете с нещо, което може да бъде изключително полезно за вас, съответно и за малките и средните предприятия. Комуникацията с НАЦИТ е изключително ясна. Телефоните, ако искате да ви ги... кое беше важно? Създали сме специално мейл support@nacit.bg. Специално мейла съм ви го пуснала в писмото, на който мейл, когато имате нещо, веднага, виждате ли в самото начало, ето го най-отдолу сме ви го написали, support@nacit.bg. Мейла е ясно, че го отварям аз, моята колежка, директорката на дирекция Руми Узунова, която се занимава точно с към чийто регистър за научната дейност, регистър на академичния състав е в нейната дирекция. Колегата ми, доктор Йордан Илиев, който всички го познавате, защото отговаря за портала за отворени данни. И имаме и още един резервен колега, господин Михайлов, който евентуално, ако някой от нас тримата ни няма, но винаги ни има, нали, за радост или за съжаление, както казвам, нали, почти сме денонощно на работа, точно от гледна точка на сега актуализация на информацията, така че ситуацията е ясна, мейла, който отговаряме, постоянно отваряме, и вече по отношение на телефоните, моят телефон го знаете всички, GSM-а ми и служебния телефон, на Руми Узунова телефона и е, може би, ако искате да го напишем служебния, то е, дайте сега да ви го напиша, 02 817 38 67. Така, Румяна Узунова. Директор на дирекция. Така. И телефона на Дани Йордан Илиев. Руми, аз знам телефона наизуст на абсолютно целия НАЦИТ. Моля да го има, тъй като госпожа Узунова е до мен, нали, ама вие си ме знаете и познавате вече. Телефоните си ги знаеме наизуст поради ясна причина. Значи 817 38 63 е телефона на доктор Йордан Илиев. Така, ние ще си бъдеме в полза, както и до настоящия момент, така че още веднъж да резюмираме. Ще съм ви благодарна, ако имате възможност да отворите критериите, тъй като те са важно нещо. По отношение на днешното ни практическо обучение, по отношение на работата ни с вас. Първото нещо, което е, определяте администратор на научната организация. Този администратор подава заявка за одобрение, ние седим и ви чакаме, за да одобриме. Съответно, междувременно вече ръководството на организацията преценява лицата за контакт и услугите, които ще въвеждаме. Администратора предоставя
достъп до лицата за контакт и вече започваме самото въвеждане. Лицата за контакт е препоръчително, които най-много си знаят услугата, да въведат услугата като такава. И така, още веднъж много благодаря за доброто сътрудничество. Изключително удоволствие е работата с вас. Както казах, с повечето колеги се познаваме. С тези, които не се познаваме, ще се запознаеме. Бъдете сигурни, така процедираме. Ще се радвам да се видим и на живо. По отношение на другите информационни системи и регистри, също бих искала да кажа, че всъщност имаме идея другата година, тъй като сега ни заринаха с много неща, които да правиме. Имам идеята така периодично да си се виждаме, периодично да обменяме информация. Било за срокове, било за комуникация, било за тегляне на информация, откъдето и да било. Така че ще правиме повече такива обучения и връзки, за да може още по-добре да ни е съвместната работа. Бъдете здрави, нека да бъдем успешни най-вече с даване на пълна информация за тези услуги и пък и някой лев, ако успеете да получите от услугите, ще бъде много хубаво. Най-вече от всички страни за вас и съответно в полза на малките и средни предприятия и да популяризираме наистина много хубавите неща и оборудвания, и научно-изследователски разработки, които имате и те да бъдат в полза на всички. Бъдете здрави и всичко най-хубаво ви пожелавам. До нови срещи!